се роби в уличен буклук. Не усетих даже как съм стигнал с моята рима до тук. Измислена история или не? Ти във вторник си с мен, ще се радваш на ден обикновен. Това е предостатъчно да разбереш за какво живееш и защо си роден. Писна ми от всичко, най-вече от играта дребна. Писна ми да се крие и дебна и да вярвам, че ще дойде моя час, когато своя удар ще направя и аз. Писна ми от всичко, най-вече от играта дребна. Писна ми да се крие и дебна и да вярвам, че ще дойде моя час, когато своя удар ще направя и аз. Една държава с общ език, един народ, днес една идея, един гроб и по средата за овцете в нея. Днес вече всеки сам решава какво му дава тази държава. Не подавам пръв ръка, не казвам първи здрасти. Фенове са ми дори и полицейски власти. Правилата ги няма, играя по моите от всички на земята. Уважавам само своите, а те ме почитат, ред ли всичко ме питат. И знаят, че всеки един момент на мене могат да разчитат. Нека се опитат да ми налитат чингелите, да ме изядат, но ще умрат и те, защото здрав в ръката си държа създателя на проблемите. Аз обичам ги, само ако са от големите, но заради това не може да стане, защото щом ми стане най-много да ме хване. Писна ми от всичко, най-вече